На 20 юли Илин ден село Баня отбеляза своя празник. Гости на събитието бяха кметът на община Несебър, господин Николай Димитров, заместник кметовете господин Лазар Япаджиев и господин Иван Гургов, общински съветници и кметове на съставни селища на общината. Тържествата на площада започнаха с поздравително слово на кмета на населеното място господин Емил Огледалов. Своите приветствия към жителите и гостите на село Баня поднесе и кметът на общината господин Димитров. Той поздрави присъстващите, честити на именниците и пожела на всички весело и добро настроение. Градоначалникът припомни, че предстои стартът на един от най-значителните за селището проекти – строителството на многофункционална сграда с обществено предназначение. Сградата ще бъде двуетажна, с помещения, предназначени за читалищна и спортна дейност, както и пенсионерски клуб. Предвижда се на прилежащия към сградата площад да се изгради сцена за провеждане на различни прояви. Тържествата в селото продължиха с изпълнение на оркестър «Радост» от град Обзор и завършиха с празнична заря –